Здравейте, приятели! Правя едно видео за новото строителство. Ето. Един върху друг крановете. И още една изненада. Това е с един такъв невъобразим обратен наклон. И как влиза в канала, никой не знае. Значи човек ползва тоалетната и край. А за останалите изцепки, които са направени с обратен наклон, няма да говоря. Канализация, душа, ето къде е оставен душа, точно под гредата, който може да мине отдолу да се изкъпе, останалите не. Новата инсталация, която отива в небитието и ред други глупости, които въобще ето, много красиво. Ако някой може да разгадае кой за какво е, да, просто ново строителство, прекрасно. Ето в другата баня. Ето едни такива незнайно какви неща. Ето е другата баня. Никакви наклони. Къде са водомерите? Уау! Няма! А ето тук отгоре някъде би трябвало да се виждат. Да. Интересно. Ето как се монтира и започваме купона да тече. Благодаря ви за още такива видеа, последвайте. Ще видите как се преобразява в друг апартамент цялото жилище.